Камера. Работи камерата. Готови сме. Начало. Тази нощ, без защо или колко, тази нощ, се разкрихме до болка. Тази нощ, без престорени ласки, това кафе мое ли е, питам? Твое, нали знаеш, аз кафе не пие? Тук ако твое, сам твое. Това е това проблем, че не пиеш кафе. Това е лошо, че не пиеш кафе. Може да спитко ли сърцето, не може да ти сърце имаш ли? Да. Чакай сега. Сега не съм гладна, но няма значение. Сърцето ти за всичко си едно. И това е моето ядене днес. Кафе с сухар. Ти го не се спреди много. Не си Идала си кафе с сухар, като бях дете едах по парка. Обаче от, с млекце. От хлеб с сухарче, майка кафе. Ми правеше сухарче и кафе, ма не това кафе там тогава. Да, да, да. През 100 години нямаше това кафе, там имаше турско кафе, което аз много обичам и до ден днес. Какво е истинското кафе? Това ми е второто ядене днес. Първото беше едно кафе в къщи. Ти за ядене ли го бъдеш? Да. И това е. От време на време си хапам едно сухарче, което обира киселините в стомаха и човек не е гладен. Ето, черпате сухар колкото искаш. Бе, айде, ма после като... Нищо не прикалявай. Та енергия, дето я имаш винаги, това от гимнастиката ли едно време ти останало? От какво е? И аз някой път се чудя, ти не еш тежка. А храната обикновено тя дава енергия. Енергията Попрелила или я да имаш, така, да, или я нямаш. Така е, да, това е организъм. Или си енергичен човек, или да. Си... Ти можеш да изпълняваш всичките моите и ритуали, точно, и диети, така, да. Но няма да си това, което съм точно, аз. Да. Нито пък аз ще бъда това, което си ти. Така, всеки си... Аз гледам как ме гримираш всичко, да, и аз мога да се гримирам и се гримирам, знаеш ти, и ти се възхищаваш. Мога да разкажа една случка точно по това тема. Да. Но аз не мога да бъда гримьора Кирил Чалъков. Тя си има много гледалце, което само не го гледа. Сега вижда, викам, чакай, свали го сега това гледалце, ти не ги минам окото, ти сега с него само гледа. Чакай да видя аз ти какво правиш, да знам и аз да го правя. Абе, пиленце, аз питам ли те, ти то тон, как го изпяваш? Та, си сега да гледаш моя грим. Питай ме. Аз ще ти отговоря. Ако можеш, изпей го. Това съм. Това е го. А през рамката на ротлята ми падна. Само ти забеляза това. Никой, никой не разбра. Този вятър как избра. Точно мен и те. За тридашна игра. Ние декната запознахме, значи 12-та година работим заедно. И забелязвам вече, че знам някои неща, като на много близък човек, знам си какво ще я подразя, знам какво ще хареса, знам какво ще я разведри, но колкото и близка да я усещам, винаги, като тръгна се приготвен за ангажимент за нея, някакво страхопочитание. Нейната енергия, която влага в работата, те респектира и може би най-вече ме респектира нейните невероятни качества като певица. Защото сега такъв и бил характера, това била яла, това са важни неща, които може да вдъхноват други хора как да отслабнат или как. Но да не забравяме, че Лили Иванова преди всичко ще остане с гласа и песната си. Аз като се сета за нейни песни, за нейния глас, аз не стръхвам. Да почваме да се гримираме. Крайно време беше. Крайно. Ох, чакай сега. Този стол дали не е малко висок за мен? Добре, да, хайде. Ще го преживеем. Сега вече... Сега вече ни оставяте на съмне. Тук всичко е каше сега. Камерата работи. Двете са затворени. Затворете. Като чуеш начало, Жоро, отваряй. О, не, малко изчакайте, ще ви кажем, аз ще ви кажа. Нашите образи какви са всъщност? Значи, както винаги, той е психара, аз съм заекачливия, той е... Глупост. Той е секси. Аз съм психара, какви да. Говориш? Трети клип играеш такъв човече. Има някаква... Такава... Има нещо такова. Има нещо такова. Да, мисля. Има нещо, не като да вече то закономерно става някакво такава. Мисля да се работи много лесно, защото нещата са толкова точни и ясни.
И всичко е толкова... Да, и според мен е така. Поставено на... Казва ти точно на... какво се иска. Докато той в началото малко закъсняваше, малко така... Кой, Бисер? Ще знаеш, тук е групата, сега Батон, нали, така. Бързо, бързо влезе трябва. Не, сега няма никакъв проблем, наистина. Сега е изключително лесно. В България има страхотни професионалисти, страхотни певци, страхотни музиканти, страхотни артисти, но слаба координация, слабо желание да работят в екип. Според мен много от тях супер много се вярват и когато решат, че веднъж са ги дали по телевизора, вече си мислят за звезди. Докато Лили, след не знам колко години на сцената, много, още трепери преди да излезе на концерт. И публиката сякаш не наблюдава още повече да види и търси грешките и тя трябва да е все по-добра. Тази нощ, с луна споделена, тази нощ, неразлична вселена. Тя има такава вродена непоносимост. Също записваме ли се? Да. Вродена непоносимост към всеки дигнат грам отгоре, на всеки един член, независимо кой е от групата, включително и тя. Един грам да си отгоре и казва, ти, ало. Тези бомбони от Лили ли са? Да. Участие, репетиция и така нататък, винаги еднакво тия бомбони за екипа, за нас, музикантите, за звучителите. А нали не иска да качвате килограми? Какви бомбони тогава? Тя дава бомбоните, но ти не трябва да ядеш. Нали тога? Ти вече си правиш мерката. Всеки трябва да отиде преди концерт да го види как е. Абсолютно всеки го оглежда отдолу догоре. Имаш ли гел, нямаш ли лъсна, ли си обувките? На обувките много държа. Той така веднъж беше забрал нещо за гел и сам. Вече излизаме концерт на сцената. Не, аз той беше забрал за гел. Ти ли беше? И тя се тресе от притеснение и въпреки всичко само му е така ни оглежда. Къде е гела? И той... И той такъв... Аз първо тръгнах спокойно и тя... Тичай! Няма интересни неща. Няма. Добре, кажи ми, защо твърдиш, че при теб няма интересни неща? Що съм естествена винаги, няма такива напудрени, няма измислени, няма неща, които сега да ви разкажа, неща, с които да бъда интересна. Няма такова нещо. Нещата са такива, каквито са. Аз съм естествен човек, при мен няма театър, няма измишлен. Няма сълзи, няма ред сълзи, ред да ни кажа какво още. Сега не обичам да ме се самосъжалявам, нито пък да предизвикам съжалението на хората върху мен. Вижте как мога да плача. Няма такова нещо, но да заплача за нещо, ще си го плача вкъщи. Няма нужда да занимавам хората с моите проблеми и глупости. Не съм се го замаяла. Мисля, че няма да се случи. Това има гаранция. Аз съм гаранция. Аз не обичам тези икони да ме титулуват, не съм от тия. Аз съм просто Лили Иванова, трябва да се знае. Ако си ти прасвят или материя, какво си ти е реално или сън? Аз тук на земята се намерих лига. Къде идва силата ти? Моя дух. Който ми е от Господ. Моя дух. Човек трябва да е неясно кой е, какво притежава и дали има смисъл да се бори и за какво се бори. Сега такава е една безсмислена борба. Вижте ме да литна. Ме не мога да литна. Трябва да знам мога ли да литна или не мога. Не мога. Значи трябва да хода по земята и аз хода по земята. А какво е необходимо, за да полетиш дори в мислите си? Никой не съм си го позволявала, дори в мислите си да лета. Аз съм наясно. Наясно съм откъде идвам,
откъде съм тръгнала и къде отивам. И какво мога да направя. Има ли смисъл да лета, като нямам крила? Аз трябва да направя, да правя това. Устремила съм се винаги и се стремя към това, което мога. А аз знае какво мога. Ако спра да обичам, ще спре да ме има. Боли, моле, плача в мене, момичето. Вярвам във всяка сила, която е някъде, не съм ли видяла къде е, но има такава сила. И аз съм длъжна да се съобразявам с тази сила. А има много неща, които не забравям. И не прощавам, това е моята мото. Не забравям, не прощавам, но не отмъщавам. Това може да го прави само Бог. За това нещо страшно внимавам. За кое? Дали трябва да допусна да се възползват от мен? Много внимавам. Как познаваш тези хора, които искат да се възползват от мен? Абе, рано или късно нещата си идват на мястото. Не, може да излъжеш един човек известно време, но цял живот не можеш да го лъжеш. Моли ме от всичко, което обичам. Моли ме от радост и радост и спричам. Моето време, моето време. На вечно момиче. Всяка нова песен ми е любима. Като дойде новата, следващата, и тя ми става любима. Разбира се, едната ми е по-любима, другата по-малко любима. Няма еднакви неща. Пет пръста имам тук, те не са еднакви, а са мои. Приеми като да или не, аз не мога да мога. Това е навсякъде. Стига човек да иска да я даде на някого или да я получи. Тя е навсякъде любовта. Равносметката ще я направи времето и бъдещето. Аз не мога да правя равносметка за себе си. Историята да прави равносметка. Но мен всичко е работа, работа, работа. Аз не чакам някой да ме поднесе на тепсия нещо. Мисля нещо, с което се срещаш с умиление за миналото. Не толкова да се вършиш, но по-скоро да скажеш... С умиление. Мога да се спомня само за моите детски игри, с моите приятелчета, децата. Това е толкова спомен от това. Не виждам. Това е, мисля, че за всеки човек се отнася. Не гледам назад. Назад няма нищо. Винаги гледам напред. Миналото си е минало. Той в момента ми е помогнал за нещо. Но това вече е минало. Не може ми помогне напред да кажа, знаеш ли, аз съм в миналото, ах, така бях, онака бях, пък така съм изпела. Кой го интересува каква съм била? Сега се интересуват хората. Коя съм и какво съм? Аз защо си крия моите награди? Те са в един съндък, 100 пъти съм го казвала. Защото тия награди, ако ги е нареда на сцената и не мога да си спея песни, какво ще ми помогне това? Помага ли? Отговори ми. Не. Така че аз разчитам само на себе си и то днес. Коя съм и какво съм и какво мога да направя. А за вчера не ме интересува.